разкажи на всички ни. Първо ти благодаря, че ме покани директно на диванчето, че чак да се разлява по стълбите с този силикон. Ами как? Да ти кажа, винаги съм искала да имам голям бюст. От кога? Чакай сега да се сетя, че нали знаеш, че ми малко бавно загрям в този студ. Да. Докато штрака инсайта вътре, чакай. Още от втори клас. От втори клас. Ами аз така ли не, че свърших до трети, Да. както и да е. Пишех писма на дядо Коледа и му пишех тъй. Да. Значи аз можех да пиша вече, да го имаш предвид. Да, втори клас все пак. Като му хващах в писалката на дядо Коледа и пишех... Да, кажи сега, какво пише? Пишех му: дядо Коледа, искам големи цици. Да. А той се ми отвръщаше: и аз, и аз. Добре, да говорим за сегашно време. Разбира Баща ти се. как се да си ти подари силиконови гърди? Ами, значи, малко преди да навърша 18, казах на татю: Да. Татю, малко ме срам, Да. ама за рождения ден искам да ми подариш 2 напомпадни, едни такива кръгли, дето мъжете непрестанно да ги обсъждат. Нали се сещаш? Да. А татю каза: сещам се, и ми подари едни зимни гуми. Добре, получава ли си други такива непривични подаръци? По-точно такива по-странни, как казваш? Нетипични, нали? Да. Кажи сега, Да дали ти си получава? призная, да. Малко ми неудобно да си Нищо призная. не. Ние сме вече след 11 часа, така че можем по-спокойно. Знаеш какво ми подари? Какво? Чай да сложи ли червена точка? Голяма я искам. Сложете Взете червена точка. червена точка. Да. Подари ми... Сложи ли са точката, че не виждам? Не се чакам и аз с нетърпение да... Сложика, дай. Подари ми едни книги. Да. А веднъж да ти кажа, моят приятел ми подари Какво? оргазъм. Свърши за 15 секунди и каза: посвещавам го на теб. Тъй ми рече. Щедър, Ивенче, щедър, Мацко, щедър. Най-много се смее Венелин от Кукобент. Явно и той е правил такива подаръци. Какво мислиш за газовата криза? Венче. Какво мислиш за газовата криза? Галена! За газовата криза какво мислиш? Какво мисля? Ами, мисля, че я мразя. Ей, това мисля. Мразиш я? Ненавиждам я. Защо? Заради нея ми намаляха феновите по участията, защото заради студа вече не мога да излизам на сцената гола. Какво правиш? Ами, примерно на едно участие беше много студени, от публиката ме съжалиха, хвърлиха ми тъй един шал, Да. и аз ги попитах да си го вържа на врата ли, а те викат: не, на устата. Не ги разбрах, но аз не се и напиням много, да ти кажа, да ги разбирам. То не е добре да се напинеш много в този Аз студ. като се напиня най-много да се Да се сецнеш. Да се сецна. А как се топлиш това студено време? топля с мъдрост. Я кажи сега. Аз от тебе и от Тачо колко мъдро съм попила. Възприела си. Не, амчика. Я кажи сега. Дай сега кажи. Примерно сега едно от последните, дет ми ги каза мъдрости Татю, беше: каза ми тъй: Да. Галенче, Да. мило, да запомниш хубаво. Да. Една жена не бива да се омъжва, да бърза да се омъжва. Що? Защото заради един банан цял живот после я правят на маймуна. Да. Супер е това, много мъдро. Ами да. Иначе мъдро в това студено време, да Да. ти призная, гледам да съм практична. Да. Значи вчера вкъщи беше голям студ. Да. И аз веднага отворих прозореца, а приятели ме пита: ама какво правиш, защо отваряш този прозорец в този студ? Да. Аз викам: ами за да излезе студеното, Добре. да не стои тук. Ти си била много умна, бе, Галенче. Мерси, Моля. мерси, мерси. Моля. Това е, защото непрекъснато разсъждавам. Да. Аз не спирам да разсъждавам. Така, фъргам със света на интелектуалното. И, значи, вчера знаеш кой измислих? Какво? Кажи. Искаш ли да ти го призна? Кажи ми го веднага. Ух, че така те харесвам, Да, когато кажи си си. любознателен. Да, кажи. Значи, как се нарича, примерно, възрастния плейбой, знаеш ли? Как? Плеймек.